Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега се спирам на въпрос, изпратен от Никола Николов, който касае седалките в Формула 1, в Индикар. Разликата в технологиите за отливане на седалките в Формула 1, в Индикар, тези различни структури, карбон, специална пяна, честите спуквания на седалки в Формула 1, изобщо малко повече в тази посока да отделим няколко минути и да насочим нашето внимание. Значи, принципна разлика в изработването на седалките в болидите от Формула 1 и от Индикар няма. Що се отнася до тази пяна, тя се използва, за да се направи седалката по формата на тялото на пилота. И в технологиите, които се използват и отвъд океана, и в Формула 1, практически няма разлика. Това е един много специфичен момент от изработването общо на кокпита. Тогава, когато се взима мярка на пилота в завода, тази пяна, в която той сяда, се оформя по тялото му, след това се изработва седалката по нея. Изискванията в Индикар към дебелината на самата седалка, към теглото и са малко по-високи, но принципно няма особено голяма разлика в тази технология, както в кокпита, който се прави и при едните, и при другите от карбон. Просто защитата, примерно в Индикара, е още една идея по-висока. Защитата на гумите е поставена там в центъра на вниманието при изработването на корпуса на автомобила и така нататък. Но пак се връщам към това, че всъщност конформа, който примерно се поставя около главата на пилота в Формула 1, много близък с това, което се използва в Индикар. Просто във Формула 1 конформа е с две структури, които са с различен цвят. Над 60 градуса, под 60 градуса, небесно-синя и розова. И тази ЯК точно, която създаде проблем примерно на Хамилтън в Баку, е отцветена по различен начин, точно в зависимост от това дали състезанието е горещо или на гореща писта при топло време или на студена писта, но това е много малка разлика. Структурно нещата са изключително близки. Във всяко едно състезание използва се системата Ханс, за да се предпази главата от къмшичен удар. И честно казано, не мисля, че в Индикар защитата е много по-добра. Просто сега с Ореола, с Хелото, което ще бъде поставено на автомобилите в Формула 1 през следващата година, както и в Формула 2, впрочем, както и в Формула Е, сигурността ще бъде още една идея по-добра в тези по-скоро европейски серии, отколкото в американците. Иначе седалките няма. Коланите са дори на едни и същи производители, така че няма някаква съществена разлика, нещо, което да може да се заимства от американците. По-скоро, да, цялото оформление на автомобилите, за да не се вдигат колите при контакт с другите автомобили, но затова бяха направени и носовете във формулата с тази форма, която имат в момента и така нататък. Така се работи и по този въпрос, но като цяло, да, може би някакви детайли в изработването на всеки един компонент и изобщо в развитието на тази технология биха могли полезно да се обменят, да се развиват. Така че благодаря за въпроса и ще бъдем отново заедно с други въпроси, които изпратите на електронната ни поща.